В този урок ще говорим за градиенти, което на български се превежда преливки. Сега ще си направя нов слой и ще отида в градиент инструмента от тук. Забележете опциите отгоре. Те създават различни градиенти, като ги създават основно между тези два цвята, които съм избрал тук. Нека да започнем от началото. Мисля, че това е градиентът, който е избран по дефолт. Сега ще използвам този. И този. За да видите набързо какво правят. Основно се използва тази преливка. И тази. В повечето случаи. Сега да погледнем тук какво става. Като натисна веднъж, ще ми излезна опции, с които може да контролирам градиента. Тези тук идват с Photoshop, мога да си създам нов. Първият прелива от background color към foreground color, т.е. от предния цвят тук към задния фонов цвят. Я ще видите, ако ги смена. Градиентът се смени. Вторият градиент прелива от този цвят към прозрачност. Така, ако имаме нещо на фона, например този шум. Забележете какво ще стане. Този пък си е черно-бял, независимо от цветовете, които сме избрали. Нека да си направим един градиент нов. Тези контролни точки тук може да се променят, като може и да добавяте. Най-лесният начин да добавяте е като първо изберете цвета, който е най-близък, например от тук. И след това натиснете. Сега ще ми направи бяла точка. Ако натисна първо на този и след това натисна тук, ще ми направи черна точка. След което мога да натисна тук и да променя. Забележете, също мога да го места, като градиент се променя. Сега ще натисна тук и ще направя червена. Давам ОК. Това е градиентът, който направих. Като с драг на мишката натискам веднъж и го отпускам след това някъде. Така определям колко ще е дълъг градиент. Ако го направя кратък, вижте, ще стане съвсем различен. Като също така определям и посоката му. Нека да се върнем отново в този прозорец тук. Сега тези отгоре какво правят? Те определят прозрачността във всяка една от точките. Например, мога да дам тук 0, което ще е абсолютно прозрачно. И тук да дам пак 100%. Давам ОК. Забележете какво стана. Сега, когато се върнем, може да видите, когато натисна на някоя точка, тук, виждате ли тези малки контролни точки, тях също мога да ги места. Първо ще си направя, това да ми е 100%, за да се вижда по-добре. Когато ги преместа, виждате ли какво се получава? Преливката става по-насечена и по-близко до червения цвят. Тоест, чак тук имаме син цвят. Така, например, ако преместя направо вътре. И е така. Вижте какво ще се получи. Същия начин мога да премена и останалите, както и прозрачността. Първо да изтрия слоя, да не се бъркаме. Тъй, понеже имам прозрачност, мога да си сложа няколко градиента един върху друг, да получи интересен ефект. Тук мога да променям прозрачността на целия градиент. Тук мога да го обърна. Тоест на мястото на бялото ще излезе черното. Както и същия градиент, същите цветове ще работят и радиален.
Проблемът на тези градиенти тук е, че те вече са опечени и не могат да се променят. Те си вече пиксели един върху друг, върху един слой. Как мога да създам градиент, който постоянно да мога да си го променям и да го настройвам? Става от тук, да, меню, Fill Layer и градиент. Сега от тук ще мога да избера някои от градиентите, които ми харесва. Пример този. От тук избирам дали да е кръгъл или линарен. И накрая избирам ъгъла, под който искам да е. Давам ОК. Тогава всеки един момент мога да се върна тук и да ги настроя тези опции. Проблемът при този градиент е, че много сложно може да го позиционираме точно където искаме. Другият начин да поставим градиент е да си направим един слой, например с този цвят. Натиснем два пъти, за да влезем в ефектите. И тук има градиент overlay. Пак имам същите опции почти. В Web този начин се използва доста. Ако не искам да ми пречи долният цвят, ще дойда тук. Създам Fill 0. Сега червеното слово въобще не се показва. Дори да имаме прозрачност тук. Сега мога да избера. Пример същия градиент. Да го поставя където искам. И едновременно с това винаги мога да се върна и да го промена както искам. Градиентите също така доста добре се комбинират и с снимки, като ги сложим на място на техните маски. Например, създаваме маска тук, Review All, от този слой. Сега отивам в градиент. Трябва да избера черно към бяло, например. Тук съм натиснал на маската. Директно вътре рисувам. Тук бях забравял да намаля прозрачността. Сменил съм и градиента. Както виждате, снимката става прозрачна, плавно. Някои от краищата. За да покажа по-добре, че става прозрачно, ще сменя фона. Градиентите също така доста често се използват и с бленди едновременно. Сега ще премахна тази маска. Сега ще избера един градиент и ще го сложа отгоре. След което ще дам Create Clipping Mask, например, и ще дам Soft White. Или пък ще избера нещо с цвят. И ще дам Color. Забележете, горе където е бял градиента. Тук премахна. Няма цвят, а долу стана червен. Като тук мога да дам и Saturation. Така ще използваме Saturation от червеното върху синьото. А това, което има отдолу. Или пък мога да му дам Pin White. Или Vivid White, създава интересен ефект. Градиентите, които правим всъщност с инструмента директно, те са си нормални пиксели, мога да рисуваме по тях. Изчетка. Например така. Може също така да ги вкараме в Quick Mask, селектирам всичко, дам Copy Merge. Влезна в Quick Mask и дам Paste, това излезна. Сега ще запълна селекцията с Alt Backspace. И се стана точно обратното. Нека да премахнем тези слоеве тук. И си направим нов.
градиентите може да ги сложим върху векторна форма. Пример. Това. Отново от тук. И сега, когато променя формата, градиентът ще следи. Това беше урока за градиенти.